Здравейте, от мен Свилен и екипа на ORFG. Днес ще си говорим за Article Marketing или по-просто добавянето директории за статии. Директориите за статии са информационни сайтове, често изградени на платформата WordPress, които ви позволяват да добавите уникално съдържание, в замяна да получите линк от директорията към вашия сайт. С какво могат да ни послужат директориите за статии? Те ни помагат най-вече за SEO, получаваме линк от тематична на нашия сайт статия, но също така можем да получаваме и таргетирани потребители оттам, понеже ако статията е полезна, тя ще се класира за определени по-дълги ключови фрази. Как да добавяме по директориите за статии? Обикновено всяка директория има правила, които трябва да се спазват. Добре е първо да ги прочетете. В най-общия случай тези правила са минимум 300 думи, граматически правилен, смислен текст, без правописни грешки и имате право да поставите най-често до 2 линка. Много е важен текст на тези линкове. Добре е той да е в някакви варианти на вашата ключова дума, а да не е еднакъв всеки път, заради последните бандрейтинг и апдейти. Какво да правим след добавянето? Добре е да събмитнете статията в няколко social bookmarking сайтове, като Svežo.net, също така и да я добавите във Facebook, Twitter и Google+. Недостатъците на Article Marketing е, че отнема прекалено много време. Затова можете да дадете работата на фриленсър, който да я свърши вместо вас. Това беше от мен за днес. Поздрави от екипа на ORFG.